Прехвърлям камъчета докато. Тук не е пипано, не? Пробата не се взима така или така. Пробата се взима ето така, по диагонал. Или трябва да се копне ето така. Не се копва и така, така. Нали, може да вземеш проба, примерно от тук, ето така, или да вземеш от тук, да събориш от брега. Но най-добрият начин е диагонално да се влезе в самия ръб, там където водата е най-голямата тежест идва. Точно. Ето тук. Гледа са камъните. Какви са камъните? Първо, има ли кварт? Това го знаете, то го пише навсякъде. Второ, има ли магнетит? Магнетит се установява тук вътре. Третото, което се гледа е, търсиш ръжда по камъните. Или кварцовите камъни, когато има злато, по-голямата част. Този камък няма. Обаче, момент само, иде да погледнем по-долу. Този също няма. Този няма. Отдолу по самите кварцови камъни. Там, където камъка е лежал вътре в расата, примерно този камък. Когато го обърнеш обратно, тук ето този има. Ето го къде. Видяхте ли го? Значи това нещо се получава, тези черни петна се получават, златото има спътници. Спътници на злато са сулфидите. Перит, халкоперит, свалерит, галинит и така нататък. Това е тежка фракция, която се окислява и се разлага. Когато се разлага, се получават тези петна. Тези петна говорят за наличие на злато. Това е един от най-сигурните критерии. Просто няма друг критерий, разбираш? Който може да ти подскаже, че има злато. А ако ритнеш един камък, втори, трети, четвърти, то дори не е нужно да правиш проби. Просто риташ камъните и гледаш, има ли кафеви петна. След като установиш, че има тези кафеви петна, започваш проби. Ако тук няма злато, пробите се взимат по този начин. Тъй като ние не можем да определим как е вървела злато. Дали е вървела на ивица и къде е била тази ивица. Пробата се взима по този начин. От ръба се прави една черта около 1,50 м, приблизително. На широчина 40-50 см. И се започва от тук. По диагонал взимаш една лопата. От тази част. Взимаш лопата и промиваш. Удръж втора лопата. Ако горе има 3 златинки, примерно, или 2, почистваш този горния слой, който е, и забиваш втора лопата. И взимаш втора проба отвътре. Ако във втората, по-надолу, дълбочината. Във втората има 5 златинки. Слизаме надолу, още на лопата. В нея има 8 златинки, примерно. Установяваме, че злато е в дълбочина, разбираш ли? Защото има вариант отгоре да вземеш 8 златинки и когато слизаш по-надолу в дълбочина да няма злато. Тогава започва да се отработва горния пласт, който е само. Изважда се, започва се от крайната точка. А ако започваме да работим тази част, установим, че това е набогатения участък, започваме да работим от там. Като вървим, от тук се започва, като вървиш към началото на работа. От края към началото. Защото ако тръгнеш от там, затрупаш тази част. И се отработва бавно. Преди да сложиш улей, преди да сложиш драга, първо се правят проби. Тези проби, вече показах как се правят. Възможно е да бъде ивицата някъде тук, възможно е да бъде тук, възможно е да бъде тук, но не и там. Защото вече има много отдалечено място от самия завой. Другото, което е, тази трева е тази трева. Това е естествена драга. Като придойде реката и когато мъкне съседи всякакъв материал, злато като по-тежко, остава тук вътре, лекия материал го отмива. Така че тази трева, корените спокойно могат да се варят, да самият и могат да имат повече злато, отколкото има тук в самия раз. Разбираш? Има един такъв вариант. Има няколко вида злато. Едното е като цяло, те са различни видове. Люстото, иглено, зрънчето и така нататък. Обаче има злато, което е палеогенно. Има злато, което е коренно. Палеогенното злато трябва да следи откъде слиза, от кое дере слиза. Или това тръгва се по самото дере нагоре, ако е малко деренце. Тръгва се и се търсят страничните деренци, които са. Кое дере точно го събаря откъде? Като се правят проби.
Колкото по-бързо се правят пробите, толкова по-добро. Няма смисъл да се бърза, разбирате ли? Ако дойдеш тук и изкараш 3 златинки, няма смисъл да не се радваш. Там ще изкараш 5, там ще изкараш 10. По-бавно, разбираш ли? И най-добре, понеже тук много хора има и се интересуват от тази работа, най-добре е да се правят проби. 2, 3, 5, 6 да направиш проби. Не дейте да бързате да слагате ули и драги и така нататък. Правиш пробата и търсиш. Къде е най-добро? Ако тук имаш определено количество, там може да имаш по-добро количество. Там още по-добро количество. След това минаваш 50 метра, няма нищо. След това имаш друго количество, друг раз. Разбираш? Получава се набогатяване. Горе, долу, вляво, вдясно, търсите. И когато набележиш 5-6 точки, слагате ули и започвате да ги отработвате. От края, където сте установили набогатяването, към горната част, до където приключва. Това е едното. Другото, което е, питайте нещо, защото аз толкова работа съм ми главата. Това е другото, което е. Сега вижте ли тези скали. Ето ги. Това са потенциални джобове. Когато дойде от там реката, тя го мъкне пяска и го набива вътре в тия цепки. Ето е къде е една цепка. Ето е, тя дори не е изкопана. Някой копал не е изкопала. Това е много хубава цепка. Ето е къде. Ето това нещо. Прави се разкривка. Тръгва се от горната част. Това нещо се разкрива, изчиства се наляво надясно. Единият вариант са струйник. С вода, с помпата. Разбиваш го. Ако нямате смукалка или инжектор, се разбива от тая част. Ето тук. И се изтласква надолу материала да го събере. Тук вече, когато го събере, може с една лъжица да го изварите или с нещо друго в гаванките и се промива. Също така, вече за тревата ви казах. Понякога, аз загубих си мисълта преди малко. Значи, когато е палеоген, какво е палеоген? Това преди 60 милиона години е сформиран някакъв рас, някъде. Да речем на този бър отгоре. Преди 60 милиона години този бър го е нямал. С нагъване на земните пласти, цели области са нагъвали тогава при сформиране на земята в различните епохи, които са. Този бър се надига. Де факто този бър е бил долу ниско и имало реката, по която е течала. Той като се надигне този пясък, който е, тези наноси се стават там горе. Дъждове порои ги свалят надолу. И какво се получава на практика? Преди примерно 5000 години или 6. Това корито на реката е издълбано тогава. Тогава е било малко по-високо. Не е било на това ниво, което е в момента. Малко по-високо и да речем тези заливни тераси тогава не са съществували. Тогава се е било корито. Този палеоген времето го е отработило и го е натрупал на тези заливни тераси. Разбирате ли като го снимам? Го е натрупал. В момента този палеоген не съществува. Той вече е свлякан. Де факто тук нямаме злато, обаче там е много повече злато, колкото така. Разбирате ли? Така че като проверявате, не проверявайте самото корито. Вътре, нали, там не е търсено. Там има. В принцип има. Но основно тук е съществено. Част заводите. Проверявайте и горе. Където е старите корита, да, защото понякога има много повече, отколкото самото корито. Това е. Пробите, някой, не питайте нещо, какво интересува, не знам. Някой. Палеогенното злато, аз така го наричам. Коренно? Да, второто е коренно находище. Коренно находище, това е полиметално находище. Примерно оловно-цинкова руда. Примерно. Значи тази оловно-цинкова руда, тези скали с високо съдържание на руда в тях. При сняг, дъжд, порои, изветряване на времето и така нататък, дъждовете и снеговете ги събарят надолу, да, и това злато пада. И тези находища е възможно, те са, нали, да речем оловно-цинково, обаче ще имат съдържание вътре на злато в тях. Примерно половин, 1-2 грама, 3 грама на кубик или на тон. Това злато по някакъв начин пада и се освобождава. Самите порои блъскат камъните, нали, когато ги върти, че освобождават златинки. Коренното, аз съм писал по форумите и вие го знаете това коренното, то стои рекаво такова, не е заоблено. Рабато, да, то просто няма как да не го усетиш. По-рабато. А люските също могат да бъдат от коренно находище, обаче стоят се заострени ръбчета, когато не са заоблени.
Как може да го разберете, нали? Ако примерно тук започнеш да работиш и вадиш само такива заоблени, там също заоблени. Ако е малко деренце, това няма как да бъде коренно находище, разбираш? Ако е голяма река, има вероятност да е транспортирано злато. Примерно от Турция, от някой връх там, нали, има коренно находище. Реката го повлича, транспортира го, заобля го, го нахвърля на, да речем, 25-30 км, то вече е транспортирано. Но когато в малко дере вадиш заоблено злато, то няма как да има този дълъг транспорт, който е за да се заобля. Разбирате ли? Значи той идва някъде отгоре. Дали палеогенно? Какво? Палеогенно, ще кажа. Това бе е типичният палеоген. Колегата го е намерил, мога да ти кажа откъде си го намерил веднага. Да кажа ли пред всички? Няма нужда. Нали се знаем с Айде, няма да кажа. Бургаския район. От Бургаския район, добре. Няма да кажа директно, ама така го гледам само оттам. Оттам ли? Нали сме говорили? За не... То ли е? Това ли е парче? Ма оттам, не? Колко е? Колко грам е това? Това е около половин грам приблизително, 0,30, между 30 и 45 някъде. Не знам колко е това. Мисля, че е 0,45-0,50. 35-45, там някъде. Не, половин грам го няма. Нали можем с него снимане? Почти половин грам. Да, покажи го да го снимат. Значи това е типично палеогенно злато заоблено. Такова тежко парче, при дълъг транспорт, също може да се заобли. Проблема обаче е, че